Здравейте отново с последните въпроси, които имаме за тази седмица. Първи от тях е на Атанас Казгурова, която ме пита за това съществува ли още организацията ФОТА, какви са нейните функции изобщо, какъв тип организация има във Формула 1. Да, ФОТА продължава да съществува, макар че в последната година, година и половина функциите и тотално бяха лимитирани, тъй като организацията, създадена на времето като асоциация на екипите, на производителите във формулата, загуби своето значение, тъй като загубиха силата си в преговорите за разпределение на финансовите постъпления във Формула 1 с Бърни. Бърни успя отново да договори индивидуално с всеки един от отборите различен финансов пакет с различни бонуси, плюс самото разпределение на парите, които идват като постъпления в рамките на всеки един сезон за Формула 1 от порядъка на 2 милиарда долара. Мисля, че говорихме в някои от предишните наши срещи за тези пари. Продължава да съществува ФОТА, но вече с много-много по-слаби функции. Половината екипи не са членове на ФОТА по една или друга причина. Винаги имало подобни истории в миналото на Формула 1. Разпадане на някакви организации. Продължава да съществува и организацията на пилотите във формулата. Някога тази организация имаше за основна цел повишаване на сигурността. Сега всички тези организации просто по един или по друг начин са свързани пак с следващия въпрос на друг наш приятел. Та всички тези организации са свързани преди всичко с не толкова вече сигурността или разпределението на средствата, както е в момента, по-скоро с общите промени в правилата, които постоянно се правят, които и в момента се обсъждат. Мисля, че стана дума за това, когато говорихме за гумите Пирели. В момента отново на дневен ред е връщането на тестовете в Формула 1. Изобщо посоката и на развитие като правила винаги се съгласува с всеки един от участниците в една подобна организация. По принцип, решенията в Формула 1 за промени в правилата, в сигурността, всичко останало се съгласуват с подобен род организации, но се взимат от ФИА и там се записват в техническите правила. Структурата на взимане на решение във формулата в настоящия етап на развитието е по-скоро свързан с работата в техническата работна група. Там са шефове на отбори, хора от гумите, хора от организаторите, които заедно изработват стратегиите за развитие на формулата в бъдеще. Точно в техническата работна група някога бяха измислени системите DRS, след това промените в гумите и всички тези изменения след това станаха факт, когато бяха приети от ФИА и бяха записани в нейните правила. Така, нека да видим. Мисля, че с това въпросите ви за тази седмица се изчерпват. Предполагам, че следващата ще има още много, много от тях, след като мине над преварата за Гран При на Монако по улиците на Монте Карло. Надявам се всички ние заедно да се насладим на едно интересно, вълнуващо състезание. Независимо от лимитираните възможности за изпреварване на това трасе.